Здравейте на всички, понеже не съм правил доста време видеа, имах там редица проблеми. Преди 20 дни почина баща ми, преди това нямаше как да правя видеа. Преди една седмица ме оперираха, пъпна херния си премахнах, за което благодаря на доктор Цветанов от София Мед, който е изключителен професионалист, справи се доста добре, веднага ми обърна внимание и то повече отколкото трябваше, за което съм благодарен. Дори днес се върнах от преглед и всичко беше наред. Просто ми трябва време да се възстановя. Последните дни ми беше трудно малко придвижването. Не мога да тренирам. Може би от друга седмица ще вляза в залата да се пораздвижа. Не съм тренирал 2 месеца. Сигурно виждате, че съм отслабнал и така нататък. Просто имах проблеми и изобщо не съм тренирал. Ми трябваше някаква психическа почивка от всички тези неща. Подготовката им беше доста дълга, както знаете. Преди това имах възстановяване от предишната травма. Но се надявам, живи и здрави, до месец да започна да тренирам и ще покажа целият процес на подготовка за предстоящите ми състезания, които ще бъдат есента, надявам се. Но това ще го видите по следващите видеа. Днес съм с господин Атанасов. Той ще показва неговите упражнения. Днес каква тренировка ще правим? Крака. Ще правим крака, но каква част? Предна част. С прасец и адуктор. Ужас. Никой не обича да прави крака. И може би аз съм от хората, както и той, които ги тренират доста усилено краката, защото това е начинът да пораснат, поне лично според мене. И като споделя на някой, че моята тренировка е примерно 3 часа, както и неговата е такава, защото ние тренираме заедно, просто му се струва някакво извънземно. Но реално, както виждате и при мене, и при него, той е състезател в тежка категория, нещата се получават. Просто мускулите по този начин се изграждат и на обем и на качество. Виждате, има много състезатели в България, не искам да ги обиждам изобщо, но нямат тези обеми. Не знам защо, ген ли е или по-малки тренировки, но ще направя и видеа по-нататъка с други състезатели, да видя и техния начин на работа, и на тренировки, и на хранене. Така че надявам се да са съгласни изобщо да покажат техните тренировки и да разкрият тайната. Нали? Добре. Значи предна част бедра ще правим. Ти си загрял преди това. Преди това вземаш ли си някакви добавки? Нещо вземаш ли преди тренировка? Ами преди тренировка вземам глутамин и БЦА. Глутамин и БЦА. Това са ми добавките пред тренировъчни. Да. После ще кажеш след това какво ще вземаш след? След тренировка, да. Стероиди? Стероиди в момента не взимам. Не взема стероиди? Аз не съм вземал стероиди също от 3 месеца. Ще покажа и следванията ми. Те са много добре. Изцяло съм се възстановил. Чернодробните ензими малко им бяха завишени, но и тя ги вкарах в норма. Ще споделя и следванията някъде във видеото, ще ги видите. Нужно ми беше 2 месеца терапия направих, не можах да се възстановя. Самият тестостерон не беше възстановен, но след това го възстанових. Още ми трябваше 20 дни, точно преди операцията. Преди да направим операция, трябва да всички следвания са ми в норма. Минах кардиолог, вътрешните органи ми видяха също. Нямам увеличен черен дроб, нямам омазнен черен дроб. Сърцето ми е, дори и кардиолога се очуди, че е в точните размери, така че ще го видите в изследванията. Казвам го, защото не е да се похваля, защото върви една реклама във Фейсбук, която много хора ме хранят, не знам защо човек. Аз си рекламирам протеина и те казват, че все едно, ако вземат моя протеин, ще приличат на мене. Няма да приличате на мене, защото се стъкапвам в залата всеки ден по 5 часа и тренирам от 10 години. Вземал съм всевъзможни неща, вкарал съм един апартамент в София на днешните цени. В мене съм го вкарал този апартамент.
както и другите състезатели. Просто протеина е начин да се възстановите по-добре и самите добавки, които другата седмица ще бъдат в сайта, които ще пусна, ще видите, те помагат на организма да се възстановява по-добре. И да речем един организъм, който не приема тези добавки и когато стане, да речем, на 50 години, той ще е много по-зле, отколкото един организъм, който ги е приемал тези. Да речем витамини, аминокиселини и протеини и така нататък. Особено за хора, които не се хранят добре, това е, според мен, е задължително, нали, да се приемат подобни неща. Просто българите сме такъв народ, че не сме компетентни и явно им доставя удоволствие да ме хранят. Човек, аз ти казвам... Аз четах едни коментари отдолу. Не знам защо ме хранят. Хранят ме, че така, да. Аз не крия, че съм вземал стероиди и така нататък. Дори съм обяснявал във всяко видео, аз не карам никой да взема стероиди. Просто пояснявам в моите видеа как изобщо действат нещата. И целта не ми е да имам гледаемост или нещо от сорта, да печеля пари от YouTube. Това е пълна глупост. Защото масово ютуберите правят да има някаква гледаемост, говорят като ти. Моите видеа остават във времето, да речеме и човек, когато ги види и след 10 години, пак ще има какво да научи, нали? Да. Защото има млади момчета, които, например, искат да занимават с това нещо и аз пояснявам нещата в детайли. Не говоря как се тренира без тежести, както Ники, само да го видя тук в залата и ще го питам някой ден да ви обясни според него как се тренира без тежести и се изгражда мускули. И то, ако се изграждаше мускули без тежести, фитнесите щяха да нямат тежести, според мен. Защото така амортизираме самите уреди. И самите уреди ще издържат повече време. Защо да има тежести според тебе? Няма за какво да има тежести. То по тази логика штангистите, що дигат тежко? Дай да пробват техниката без... С леко. Да видим. Но както и да е, това са други теми на разговор. Всеки си има неговата аудитория и неговия начин как нали да представя информацията. И така. Добре, ще започваме тренировката. Да. С какво започваме? С разгъване. Без с разгъване. Добре, отиваме към... Не, към какво? Към залата. Отиваме към залата да видим упражненията. Вече сме на хакер машината. Тук начин на изпълнение пак има някои разновидности. В зависимост от положението на самите ходила. Това дали си обърнат към машината или си с гръб към машината. Реално за да натоварваш предната част на бедрата, ние по този начин сме към машината, с лице към машината. Нивото на краката е на нивото на раменете, като тук натискаме с петите пак. Никога не натискате с пръстите. Реално пръстите ги дигате нагоре, когато клякате, за да не натоварвате пръстите. Начин на изпълнение. Кръста задължително винаги. Кръста се прави една чупка, защото по този начин стои прав. Ако кръста няма тази чупка, тогава ще го натовариме и най-вероятно ще се контузиме. Клякаме бавно. Пак независимо от тежестта каква е, дали е тежка или не е чак толкова. Идеята е да се кляка бавно, просто за да бъде мускула постоянно под напрежение. А когато е обърнат на другата страна и краката са разположени, ходилата тук горе, тогава натоварваме задната част на бедрото и глутеуса. Но това ще го видите, когато примерно той прави тренировка за задната част на бедрото. Да. Реално това е начин на изпълнение. Да. Ако... Може е тук. Това ще го покажем в друго упражнение. Да. А ако са по-близо краката един до друг, тогава ще натоварим квадрицепса, когато клякаме. Но натоварването
тогава в самите капачки, в минискусите, да, е доста голямо, поне при мен. Добре, отиваме към лег пресата и така, ще ви покажем начин изпълнение. Сега след хакена минаваме на лег преса, която е малко по-различна, не е обичайната. Тя е с, как е, с люлеещо механизъм. Да, аз така е и викам люлката даже. Да, защото натоварва самите бедра по различен начин. И начин на изпълнение също е различен. Той в момента на лег пресата каза, че ще прави с тесен. В смисъл, положението на ходилата е по-тясно, а сега е по-разкрачено на нивото на раменете. И къде го усещаш, за коя част на бедрото натоварва? Повече натоварвам външната част. Външната част? Да. Да. Също с тая машина се натоварва и задното. И готея се и задното, да, бедро, нали? Реално, когато ходилата са на нивото на раменете и са по-високо на самата стойка, тогава натоварваме задното, да, бедро. А ако са по-надолу и разтворени, натоварваме външната част на бедрото. Като когато движите самите крака надолу, реално ние трябва да ги разтваряме навън, а не да свиваме коленете навътре. По този, да, начин може да се контузите. Просто трябва да върват навън самите капачки. По този начин се предпазват и менискусите, и доста травми, нали? Да. Като пак задължително трябва да сме заграли добре. Колко сери правиш тук? Тук една с по-леко като загреваща. То аз съм загрял там, но тук за... и 4 работни серии с по-тежко. Колко килограма? Еми, колко се бере. Колко се бере, да. Колко събират. Еми, добре. Тежестите. И след тази, къде минаваш? След тази, на следващата лег преса. Да. Коя е по-трудна за изпълнение? Ами... Или няма значение? Да, те по съвсем различен начин. И двете. А според тебе, добре ли хората да правят и двете? Или, примерно, ами... за тебе като състезател ти трябва? Ами, според мен е... трябва и двете, че и двете натоварват самия мускул по различен начин. Да. Две еднакви упражнения няма. Нали, някой може да каже, това, нали, двете са преси, но... Но са различни, натоварват самия мускул, да, по различен начин. Точно. Така че, дори да се изморите, по-добре да ги направите, но с по-леко, според мен. Да. Нищо, че ще станат повече упражненията. Просто ще натоварите мускула под различен начин. Ще ти помогна да ги разтовариш, ама ще за друг път ще остане. Да. Така че преместваме тежестите на другата лег преса и ще обясним начина на изпълнение. Минаваме към следващата лег преса. Като начин на изпълнение е сходен, обаче самите крака са по-близо един до друг. Хубаво беше да дойде да покаже. Да, я ела да покажеш направо. А когато са тук горе, самите крака, тогава натоварва задното бедро, да, и по-високо. Ако са по-надолу, натоварва средната част. С кое натискаш? С петите, с пръстите, с пръстите? С петите. Ами да, казвам го, защото някои хора натискат с пръстите на... Съвсем грешно, да. Ако натискат с пръстите, натоварва пръстите. Да, и даже като клякат някои повече и се изправят до пръстите, това е абсолютно, да, грешно. Той сега е сложил малко килограми, само да покажем начина на изпълнение. По принцип, слага с 20 отгоре. Да. Самото упражнение се изпълнява бавно, не с бързина и с тласък. Идеята е самите мускули постоянно да бъдат под напрежение. Колко
Колко повторения правиш тук? Еми, обикновено 15 повторения. 15 повторения, пак не са 8-10? Не, при мен е 8-10, дори в основен период. Ама аз също не съм фен на тия 8-10 или 6 повторения. Да. Реално има много, да кажем, трибойци, тези от Strongman, да. Ще направя видео, скоро сме се оговорили там с момчетата, да ви покажа какви са условията им на тренировки и къде тренират. Просто, когато дигат тежко, самите мускули, според мен, не се оформят. Реално, ако се оформяха, всички штангисти, трибойци и така нататък, трябваше да бъдат супер релефни, нали? Да. Дори и на обем мисля, че не растат. Защото аз не мисля, че някои трибойци има с огромни бедра или нещо от сорта, а той кляка всеки ден, да речем, с огромни тежести или гърдите са му някакви извънземни такива. И за мен е на малкото повторения не работят просто. Малко аз така бавно, в смисъл мускула, според мен той не знае какви килограми клякаш и така нататък. Просто да е постоянно под напрежение и да се натоварва под различни точки и по този начин се оформя. Даже вече има, нали, там други неща, които спомагат за това нещо, масажи, дълбоко тъкани и там всякакви други. Дори той е ходил на иглотерапия вчера. Да. Какво представлява иглотерапията? Забивате игли. Забивате игли по този начин. Те я забиват тая игла точно в дълбоко в мускула и се стремят да оцелят нерва, точно тази точка, това са точките с нервите и почват да стимулират нервните импулси по този начин. Да. Така се възстановява с тази иглотерапия, мускула. А какви сте лепеки на шита? Понеже ви каза вчера, те хората не знаят само. Това е китайска медицина, по принцип тая иглотерапия и това са семена от зеле. Така се наричат, но тук на мидата на ушето са всички точки по човешкото тяло. И специално тези точки, къде са тук поставените зърна и е тук, тези тук, трите, отговарят за задната част на рамото, а тази тук по-отгоре отговаря за предната част на рамото. На мен е точно тук ми е контузията в задната част на рамото и тук отпред. Това да дадат някои инжекции. Не от инжекция, това е, че съм без инжекции, затова са тези контузии според мен. Да, да. И тези се стимулират, 30 пъти се натиска тая тези семена, много боли по принцип. Да. Това означава, че има проблем на зоната, да. Защото имам и на това уше не ме боли толкова, а на това много повече ме боли. Аз ще направя и такова видео, ако се съгласиш, ще отида, аз не съм ходил на такава терапия, но ми е интересно да просто да видя какъв ще бъде ефект. Следващото упражнение кое е? Следващото упражнение ние ги завъртяхме, но сега минахме на тия, трите ги направихме. Да. Сега отиваме на бедрена, на адуктори. Или още едно упражнение имам за предната част на краката. Бедро. Добре, отиваме на там. Следващото упражнение е на тази преса, като виждате начин на изпълнение. Самите ходила как са разположени, петите са една до друго и пръстите са разтворени. Това е за квадрицепса. Пак упражнение. По този начин тежестта не трябва да е чак толкова голяма, защото квадрицепса е малко мускулна група. И целта е да си усещате вие мускула да се натоваря. Да. Да усетите как трябва точно да разположите самите ходила. Дали по-нагоре към стойката, по-надолу, нали? Трябва да си ги намесите и да ги напаснете с времето. Колко работни серии правиш тук? 4. Пак 4 работни серии? Да. По
15 повторения. По 15 повторения, както и при другите по същия начин. В зависимост от периода на подготовката, дигам повторенията на 20, на 30 вече. Да. Сигурно изглеждам дебел, ама съм с колан. Да. Трябва да го нося един месец този колан. Така че не съм много дебел. Пак ще имам през лятото, ама... Добре. На тази машина, какво правим друго? Следващото упражнение е с един крак. Малко по-високо този път. Този път за какво го правим? Кой мускул натоварва? Кръка. Кръка, да. Вчера гледах едно клипче и той казаше едно момче, ще правим странично рамо. Нали, нещо средно странично и не стана рамо. По този начин натоварваме външната част на бедрото, като натискаме пак с петата. Пръстите, ако вас не ви е удобно, докато свикнете с начин на изпълнение, може да ги вдигате и така ще усетите... Сега ще видите точно къде кой мускул се натоварва от тук повече. И пак самото движение гледаме да не прибираме капачката навътре, да върви навън самата капачка. Пак пускате бавно и просто самия мускул пак да е винаги под напрежение. Просто движението трябва да е контролирано и надолу, и нагоре. Не да пускаш и да търпаш като... Не е хора така правят. И също натоварва и капката това упражнение, което пак е важна част от мускулите на бедрото, да имат добър завършен вид. Друго правиш тук? Тук не. Сега къде отиваме? Сега отиваме на сиси клек. Какъв е то сиси клек? Някоя женско упражнение. Да. Еми айде, то сега е модерно, само женски упражнение. Отиваме към сиси клек. Това е сиси клек. Краката са. На самата стойка пускаме бавно. Пускаме бавно. Задържаш ли в долна позиция? И като се изправяме, трябва тялото да ни е право, а не е така напред, така е лесно. Да. Просто трябва... Тялото, е това е, да. Да, тежест на тялото да... Е по този начин. Да е по-назад, нали? Да. Е това е правилното изпълнение. Защото така се съкращава упражнението и нищо не се получава. Да. Това е женското упражнение. Женско упражнение на язва. Трябва натоварващо. Коя част на мускулите натоварва? Глутеуса. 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 Задължително при... Квадрицепсите. Квадрицепсите. Повече. Външната част. Външната част на квадрицепса и капката, така наречената капка. За да се... Колкото повторения правиш или колкото можеш? Колкото мога, по принцип. Да. Ама под 12 повторения не. Да. Вече с тежест. Колко работни серии? То е накрая това упражнение, краката вече са изпомпани. 4 работни серии задължително. Да. Ако трябва с по-голяма амплитуда на почивка, нали? Да, задължително. Може да се направят. Че и на мен краката са ми изпомпани, дори ми е трудно и 10 да направя. А когато човек тренира, да речем бедра или каквото и да е, самото изпълнение трябва да бъде, самите мисли да са устремени да, към мускула. Да се концентрирам в самото движение. А не да си разпилян и по този начин си нарушаваш техниката на самото изпълнение на каквото и да е упражнение. Така, от тук отиваме за вътрешната част, пак едно женско упражнение, адукторите. Да. Те жените ще се окажат, че тренират повече от мъжете. Но тук при нас има един мускул, който се нарича шивашкия мускул. И без това упражнение за адукторите няма просто начин да го извадиш на показ на сцената. Да. Между другото, женско упражнение, ама сутрин, ако дойдете в залата,
защото ние идваме в 6:30 сутринта, има 10 жени и 2-3 мъже, които са. Значи те са явно или по-ръбнобудни, или по-упорити, не знам. Отиваме към следващото упражнение. Това е следващото упражнение за дукторите. Като виждате, краката са разкрачени, следно ще правим шпагат. И то е елементарно за изпълнение, просто ги събираме. Както Аспуро каза, това е за вътрешната част на бедрата. Реално, нали, краката, за да бъдат обемни, натоварваме ги външно и вътрешно. Така че вътрешната част също помага за обема на самото бедро. Тук повторенията са малко повече. Поне 20 повторения да направим на серия. И като пак ги прави бавно, както виждате. Да. Нали? Контролирано. Движение не трябва да е контролирано и навътре, и навънка. Защото натоварването, колкото е навътре, съпротивлението, като го правиш бавно, толкова е и навънка. Абсолютно, и мускула стои пак постоянно под напрежение. Под напрежение. Да. Това е машината за прасец, като вече си избираме ние съответната тежест. Реално тук пак е важен начин на изпълнение и самото поставяне на ходилата. Когато ходилата са поставени така и петите сочат навън реално, тогава натоварваме тази външната част на прасеца. А когато петите са прибрани навътре, тогава натоварваме другата част на прасеца, която е по-обемната. Но и двете части са важни. Нали, ако искате да имате добра визия в прасците, нали? Защото реално вие, когато се движите по улицата и сте с къси панталони и така нататък, този мускул, той се вижда, нали? Дори ние като състезатели, когато правиме, примерно, една от позите, примерно, страни гърди, тогава стягаме тази част на прасеца и тя също трябва да бъде добре изразена и оформена и обемна също. Колко серии правиш тук? И тук работни 4 серии. 4 серии са за, нали, за определената. За определената част. Или за вътрешната, или за външната. Да. Прасеца последен ли го правиш? Прасеца, да, последен го правя. Да. Защото ако направите прасеца преди това или в началото на тренировката, след това някои от упражненията ще са ви трудни за изпълнение, дори няма да можете да ги натоварите по правилния начин, да, защото мускулът ще бъде изтощен. Така че го оставяте за накрая самия прасец. Друго упражнение за прасец правиш ли? Да, правя на тая машина. Да. Също е така, широки са ми краката, да. И на лек преста, на лек прес. По същия начин може да се направи същото упражнение. Също има и друга машина седнал. Да. Прасец на нея правя само с един крак, така прав. Като столчето, което е римско столче, нали, седнал. Да се казваш, и как се казваш това упражнение? Там и там правя, редувам ги. Да. След това правиш ли кардио? След това да, задължително. Да. Той е любител на кардиото, аз. За мен това е най-омразната част. Предпочитам да направя още една тренировка със същите тежести, да се изморя още повече, отколкото да направя половин час кардио. Обаче, за да имаме добра визия и фигура, е задължително това кардио. Сега след тренировките за крака, кардиото е естествено по-малко. Около 15-20 минути. Да. Но след другите тренировки е повече. От 30 до 40 минути задължително кардио имам след тренировка. Да. След тренировка какво приемаш? След тренировка прием задължително витамин С, витамини и минерали, всички комплексни, бутамин и БЦА. И протеин задължително. Нали каза, че не си на химията? Това са хранителни добавки, не е химия. Да. Протеин предполагам от моя. Протеин, да. Аз му го давам безплатно. Аз предполагам, че аз му го давам безплатно, заради това ги прави реклама. И аз предполагам, че от твоя. Да. Но в момента снимаме в Titanium Fitness, на бара също може да си купите от моя протеин и да го опитате. По този начин помагате на мен за моето развитие.
Също може да си поръчате от сайта strong-energy.com моя протеин. Другата седмица, както казах, ще има още нови продукти. В момента протеина ми е изолат, ще има суроватъчен протеин, ще има глутамин, ще има BCA с два вкуса, манго и ягода, ще има глутамин, ще има L-карнитин тартрат и креатина ще ми бъде монохидрат. Това са продуктите, които ще пусна за момента. Гарантирам на 100% за качеството. И така, по този начин, как казвам, помагате на мен за моето развитие, за развитието на канала. И ако имате някакви въпроси, може да последвате социалните мрежи, може да ми задавате въпроси на лични съобщения в Telegram групата ми, където ще оставя долу линк под видеото, ще оставя и неговите координати на Аспарух. Съответно, ако искате да се свържете с него, той също може да ви помогне с подготовката за състезания или изобщо да влезете в добра форма. Това е от нас. Следващия път ще направим още една тренировка с Аспарух. Ще покажем пак неговия начин на изпълнение. Ще попитам и други състезатели. И за да не изпускате промоциите, които ще са в сайта, може да се абонирате за сайта. Там ще получавате имейли на съответните промоции и промокодове. Това е от мен. Чао и до следващия път. И благодаря на Аспарух за тренировката, която показах.